Игра съществението си така на целият терен. Нещо, което наистина се изисква и на мен ми прави впечатление. Успя да го обходи. 14800 е оценката на Кахоми Нагава, като резултат от бележките и които чухме от Християна по това, което тя изпълни. Много на земята. Повече от един метър, така че ще бъде наказана 30. Отново лента на земята. С лента. Аз няма да забравя нашата треньорка Ина Нанева, докато бяхме ансамбъл. Няма да забравя никога нейните думи. Постоянно повтаряше